Добър вечер, дами и господа. Това гласи известното изречение на Асен Агов, с когото ще разговаряме след малко в предаването. Преди това искам да ви споделя няколко мисли и това какво тормози хората, които като мен обичат страната си, но не са доволни от начина, по който тя се управлява. Питаме се, защо посредствеността и простащината са се наложили днес като диктатура над държавата ни? Защо образованите, можещи и всеотдайни българи са извън страната или извън управлението? Защо хората, които днес управляват България, не прикриват, че са прости, а дори се гордеят с това? Когато комунизма падна преди 30 години, надеждите на много българи, в това число и на моите родители, бяха, че диктатурата на пролетарията, т.е. на каскета, ще бъде заместена чрез избори от управление на знаещите, можещите и достолепните. Спомнете си личността на един Стефан Савов. Независимо дали споделяте или не неговите политически възгледи, той остава еталон за това как трябва да изглеждат управляващите страната ни. Ако погледнем назад, ще разберем, че няма и нищо случайно в това, че проклятието на ДПС, т.е. на България ДПС и инструмента на това проклятие Ахмед Доган, сваля точно Стефан Савов от председателското място на Народното събрание през 1992 година. 30 години по-късно простонародната естественост отново управлява България. За разлика от страни като Франция и Германия, където държавниците излъчват достолепност, образованост и светлина на ума, у нас да си прост е повод за гордост и стълба към сегашната власт. Това всъщност лошо ли е? Лошо ли е да си просто естествен? Не, не е лошо. Напротив, хубаво е да си естествен. Лошото е да си естествено прост и да не се опитваш да се променяш. Защото всеки един от нас е роден естествено прост. Нито аз правя изключение, нито вие, драги зрители. Но моите и вашите семейства са ни научили, че за да сме по-добри и по-щастливи, е хубаво да се развиваме, променяме и стремим към светлината на ума и достолепността на миналото. Затова е толкова важно бащите и майките на нацията, т.е. хората, които ни управляват, да ни напомнят и да ни учат в тази посока. Важно е да си напомняме какви не трябва и какви трябва да изглеждат управниците ни. Защото както София е на всеки софиянец, така и България е на всеки един от вас, които ни гледате. И от всеки един от нас зависи дали описаните по-горе реалности ще се променят и дали по-добри хора ще ни управляват. И така, добър вечер, дами и господа. Следва да видите един много личен разговор с автора на това изречение Асен Агов. Той ще ни разкаже за неговата дебютна книга и за всичко това, на което житейския опит и мъдростта са го научили. А във втората част, в рубриката София на живо, ще разговаряме с Ивайло Мирчев относно един туристически сайт на Столична община за цели 150 000 лева, която той можеше да струва буквално нищо. Започваме с първата ни тема. Тя е повод от вашата така първа книга, дебютна книга. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че се виждаме така. Това е първото издание на предаването след карантината. До сега го водих от къщи. До сега за първ път имаме тази възможност да си поговорим на живо. Повода е вашата книга, която беше представена наскоро. Казва се «Добър вечер, дами и господа! Бягството на България към свободния свят». Което не е приключило. Тази книга е предназначена за онези хора, към които ти се обърна в увертюрата си. И ти предлагам да си говорим на ти, тъй като се познава достатъчно добре. Разбира се. Тя е предназначена, защото носи паметта на 7 поколения в България. И цялото това бягство на България към свободния свят все още не е приключило. Защото България все още има ограничения, граници на своята свобода. Ние като граждани не се чувстваме достатъчно свободни, защото непрекъснато сме подложени на някаква репресия, която не отговаря на закона. Репресия, ако щеш умствена, чрез лъжите в медиите, които се публикуват или въобще не се публикуват истините, с действията на, да речем, главния прокурор
и изобщо с всичко това, което ни се натрапва в живота и най-вече с създаването отново на държавни предприятия. Имаше такава, такъв термин. Да, като че ли се връщаме в миналото. Да, защото тези властници, които имаме днес, те черпят вдъхновение от това, което е било при комунизма. Те нямат примерите на достолепните политици, за които говориш. Те просто, деца казва, не ги знаят, защото освен български не говорят друг език. И си служат със същите тези медии, които не публикуват си нищо неудобно. Да, каквото е удобно. Така, тази книга, казвам като е предназначена, проследява живота на семейството ми, 7 поколения от семейството ми, който на момент е много трагичен. И той, тази трагедия лична, се превръща в част от трагедията на България. Ако щеш Балканските войни, ако щеш Първата световна война, злополучния избор в Втората световна война, България да бъде съюзник на нацистите, всичко това е описано. Описани са и действията на комунистическата партия през всичките тези години, която неизменно, както с факти доказвам в книгата си, е действала по поръчка на Москва. Да, между другото, това е един от най-добрите начини за да се предаде една история, т.е. чрез конкретни човешки съдби. Така във всеки филм, който помним в миналото, Листата на Шиндлер, това е историята на един човек и неговото семейство, неговия антураж. Това прави историята да бъде помнена по най-подходящ начин. Може би съм повлиян от работата си в телевизията, където работиш с хора. И хората са в студиото, както прекрасно знаеш. Може би от това съм повлиян. Може би са повлияни от обстоятелството, че така се е стекла съдбата на семейството ми, че някак си нищо не му е убегнало. Нито една трагедия на България не е убегнала от моето семейство. Да. Политически убийства, залез на политически приятели, изселвания. Аз съм бил на 22 дни, когато се изселили семейството ми от София. Тоест, хубаво е тези неща да се знаят. Не случайно по същата... Да се помнят. Да. И ако хубаво е да ги четат хората, които са родени след 2000-та година. Да, това ще да попитам, защото сега има такава мода да се говори за българщината, за миналото, но какво представлява това, за мен е малко абстрактно. Тоест, конкретните съдби на хората са тези, които правят България или са правили България такава, каквато е била, или такава, каквато искаме да бъде. И затова е важно. Кой всъщност би прочел тази книга с интерес? Аз съм я посветил на тези, които са родени след 2000-та година. Защото ако не познават историята, разказано увлекателно, както казват читателите ни, казва, че е много увлекателно и се чете на един дъх. Да, между другото, четах ревюта навсякъде е от литературни експерти. Казва, че е нещо, което е очаквано дълго. Дори защо толкова време е от нея да бъде написана тази книга? Защото първо аз нямах време. Да. Бях твърде заед с работата си в политиката. И поначало да измислиш сюжета на една книга, защото това е документален роман, ако щеш. Макар да е хроника на всичко това, което се е случило в България, от Съединението до днешни дни. Това е наистина достойно за роман. Защото, сигурен съм, в България има десетки хиляди семейства, които са преживяли подобни събития. Чието родители, прародители са преминали през същото. Но те не са намерили време да ги запишат в тетрадката. Сега съм записвал много упорито. Защото всичко това е поразило въображението ми като дете, като млад човек. Онова непрекъснато шът, да шъткаме, да говорим тихо в къщи и да не казваме какво сме говорили в къщи по времето на комунизма. Всичко това, което съпътстваше мизерията на комунизма. Има две думи, които са символи на комунизма. Опашка и пуснаха. Когато гледах сега опашките по време на пандемията, всичко това ми напомни за времето на комунизма. Да, имаше много такива колажи, между другото. Това е... Лесно е да направиш аналогията. Слава Богу, магазините бяха пълни със стока, а не никой не чакаше за стоката. Така че всички легенди, които се плъзват в обществото, като това, че сме живели добре, моето поколение било живяло добре. Глупости. Просто е било младо. Просто е било младо и човек винаги си спомня с умиление за младостта си. И аз си спомня и описвам своята младост в книгата, която е
точно младостта на един млад човек. Но описам и всичко друго, което е съпътствало живота ни и което не сме знаели. В друго студио ме попитаха, защо по времето на комунизма вие не описахте тези неща? Ами защото не ги знаех. Те станаха известни след това от едни блестящи хроники, които са написани от неколцина души в България и които могат лесно да се намерят в интернет. Това е доклада на Българската народна банка за българския дълг. Той проследява цялата история на българския дълг, още от времето... Тоест, икономическия скелет на случващото се по тази епоха. Точно. И това е премълчаното, което съм го сложил в курсив, защото не съм го знаел. Въпреки, че бях журналист. Да, между другото, това е интересен подход, който така видях, че си показал в тази книга с този курсив. Какво означава това, тази допълнителна информация, когато тогава не ти е била информация? Ами, това е визуален сигнал към премълчаното. За да подчертая, че всичко това е по-особено от обикновения разказ. Той има друг характер. Там наученото имам... след това. Просто... Всичко това, което се е случило зад кулисите, България фалирала три пъти по времето на комунизма. Три пъти фалира. И тогава Живков казва, че трябва да станем 16-та република. Всичко това е описано брилянтно в този доклад на Българската народна банка. На второ място искам да подчертая заслугата на журналиста Христо Христов, разследващия журналист, който е направил, може би, най-доброто описание на времето на комунизма, идеално хроникирано в неговия сайт. Тоест, източници има. Значи, богатството, историческото богатство е на лице. Никой обаче не го обърнал в разказ на личния си живот. Именно. И на семейството. И ще кажа още нещо, което да не прозвучи като хвалба. Но аз направих голямо разследване дали излязла подобна литература в другите централно-источни европейски страни, част от комунистическия блок, съветския блок. Никъде не е излезло такова нещо. Има някакъв свян да се говори за всичко това. Защото, може би, това е срам от това, че сме мълчали през цялото това време, но мълчанието е обяснението точно от незнанието. Не сме знаели какво става в страната. Да. И все пак хора бягаха тогава извън границите. Не случайно съм сложил бягството. Да. Впрочем и баща ми планираше да избягаме. Но събития драматични, майка му почина и просто нямаше как да се случи. Бяхме все едно, да не описам, описано е в книгата. Да. Как беше планирал до всяка стотинка, до всеки сантиметър, до всеки самолетен билет, до всеки ден прекаран в лагера в Италия. Всичко беше планирано от него. И в един момент се срути всичко, защото живота ти поднася. Да, да. А той беше много привързан към майка си, която беше вдовица заради убийството на дядо ми. Така че бягството всъщност на България в момента се осуетява да завърши. Да, това ще да попитам, защото бягството изобщо този процес, той няма крайно състояние. Той е постоянен процес, както и сградата на Европейския съюз. Тя е недовършена. Точно. Тя винаги ще бъде. Но ние сме все още на входа на тази сграда. Не сме влезли в етажите, които определят човешката свобода, защитата на правата на човека, справедливостта, борбата с неравенството в обществото. Изобщо всички тези неща все още не сме ги достигнали. България е на последно място в Европейския съюз по социално неравенство. Има много богати хора и много бедни хора. Което е нередно. Което е нередно, абсолютно нередно. Второто нещо, което... България се управлява по същия начин, както повелява в Търновската конституция. Тя е писана от руснаци, впрочем, не знам дали знаете. Преписали са Белгийската конституция, но са пропуснали да внесат онези елементи на демокрацията, които ги има в Белгия. Тоест, да се разслои властта. Има такава дума, много сложна европейска, няма да използвам от европейския жаргон, но аз казвам да се разслои властта, да не бъде един пирамидата, която е изградена. Защото, казвам в книгата, някога правителството е било на негово величество. След това става на нейно величество комунистическата партия. Удобно за комунистите, много тази пирамида. А тя не се е разрушила. Тя на върха на пирамидата стои онзи всесилен, който раздава нашите пари, както му скимне. Така е. Включително и в прокуратурата пирамидалната конструкция все още съществува. Тя е съветска конструкция. Така че разслоението на властта, избори за второто ниво на самоуправление, регионите трябва да станат с избираеми ръководства. Това да бъдат, това са 6-7 или 7-те статистически региона на Европа.
общините трябва да се уедрят, защото има абсолютно немощни икономически общини, така че да бъдат жизнеспособни. И вместо да тичат кметовете, например, на Силистра до София по два пъти на месец, представете си колко струва това като транспорт, за да виси пред кабинета на някой министър за някоя друга хилядарка, за местния бюджет, всичко това може да се решава на место в рамките на тези региони при наистина демократична свобода на избора на ръководство на тези региони. Така е в цяла Европа. Да. Ако се върнем на книгата, така, родовата... Вътре пише за това. Така ли? И да. Това пише. И това е вместо епилог. Да. И го наричаме недодяланото, недовършеното в България. Процеса на случване на да, нещата. Да, тези неща трябва да се изпълнят. Не случайно, съдебната реформа е част от всичко това. Но мои приятели и политици... Всичките говорят за съдебна реформа. Трябва да се извърши устройствена реформа на държавата по конституционен път. Така че да има наистина равенство и справедливост. И тогава няма София да бъде естествения икономически център на България, а ще има много повече икономически центрове, които ще бъдат жизнеспособни и хората няма да бягат оттам или да търсят прехрана в чужбина. Да, между другото, ако се сетим веднага, ще се сетим... Големите мощни немски региони, френските региони, те са. Италианските региони. Италианските региони, те са сами по себе си държави, както се казва. Точно така, те са и с избрано ръководство. Тоест, тази свобода трябва да се даде, да се върне на властта долу в ръцете на гражданите, които да бъдат да могат да наблюдават много отблизо своите политици. Защото тук този връх, както виждате, той е невъзмутим. Да, само така, както някой казват, жълтопаветниците имат. Така честа да са под прозроците на властта. Да, да, но жълтопаветниците е дума, която е пренебрежителна. Да, да, със сигурност. Аз затова казах, че тя е, носи пежоратив, да използвам тази сложна дума. Измислиха го пак онези, които крият информацията от хората. Те го измислиха. И наричат хората с епитети. Това е типично за комунистическия менталитет. Когато нямаш аргументи, започваш да хулиш хората. Ето това е подхода, който се върна в българския политически живот. И срещу всичко това, тази книга много меко казвам, показва пътя, който извървяла България и който има да извърви за напред. Да, между другото, това е много хубаво, че казахте тези епитети. Аз си признавам, например, в началото на моето така въведение, бях използвал, копирайки в сегашния процес, такива, нали, крадливи, така да кажа, простаци. Но после се сетих, че всъщност не трябва да атакуваме хората, а самия процес, който съществува. Разбира се. И ги заместих тези думи в това мое въведение преди малко. Но се усетих, че и аз се плъзгам по тази плоскост. Знаеш ли, Иво, не е виновен онзи, който стои на върха на пирамидата. Виновна е системата, която изградила тази пирамида. Няма политик, който да не се изкуши да кацне на този връх и да прави всичко възможно да стои на него колкото може по-дълго. Да, това е естественото. Но, наистина, но понеже искам да видим едни много интересни снимки, които са в тази книга, те са свързани с родовата памет. Защото тя е един от така циментите на всяко достолепно и достойно общество. А в България тази родова памет като че ли е така изгубена във времето. Има ли шанс тя да се върне като начин на мислене, на осъзнаване на това, кои сме били, кои ще бъдем, но извън клишетата на патриотизма? Патриот е онзи, който иска да види България наистина свободна, с кипящ пазар, който да създава конкуренция, която да прави живота на хората по-евтин. Защото тя прави конкуренцията. Вижте, мобилните оператори. Така. Състезават се и непрекъснато намаляват цените на услугите. Тоест, това е патриотизъм, според мен. Патриотизъм е да бъдеш в Европейския съюз. Защото България постигна националния си идеал, близайки в Европейския съюз. Днес българите могат да пътуват, да инвестират, да почиват навсякъде по земите, където някога се загивали стотици хиляди хора в Балканските и в Първата световна война. И заради които територии, загубени, впрочем, сме влезли в съюза с Хитлер. Тоест, казвам всичко това, защото България никога не е била по-богата, отколкото е сега. Факт. Да, 100
милиарда лева има спестявания в банките. Това са мъртви пари. Вместо да бъдат впрегнати в развитието чрез инвестиции на всеки в националното стопанство, да може да черпи от богатството на България през доходите си от тези инвестиции, те седат в банките срещу нищожни лихви. Да, но защото ако ги инвестирам и ако стана успешен, ще дойде някоя мутра и ще ми вземе бизнеса. Това е истината. Ето затова трябва справедливост. Затова е необходима справедливост и затова трябва това разслоение на властта да обхване и рязка промяна на преди всичко на прокуратурата. Тя трябва да излезе от съдебната власт. Защото Иво, извинявай, защо адвоката на властта, който е прокурора, трябва да бъде в съдебната власт, а мой адвокат, когато аз наемам и на когото плащам, няма да е в Висшия съдебен съвет. Това е аномалия, нали? Необходимо е да осмислим всичко това, което ни заобикаля. Необходимо е да осмислим дори през историята на семействата си. Аз не виня хората, че губят родовата си памет. Много хора криеха тази памет. Криеха, за да не са ощетени. Да, и за да не са уязвими от преследването на държавна сигурност. Не разказваха на децата си как са живяли дядовците им, как са живяли бабите им, майките им, бащите им, именно защото се страхуваха, че всичко това може да излезе от къщи и може да им причини много неприятности, включително и репресии. Тоест, аз се опитвам с тази книга да възстановя този рефлекс да помним. Да помним, за да знаем. И да търсим аналогиите. Например, ще видиш в книгата, че Стамболов е жертван от Сакско-Бургоцки, първия Сакско-Бургоцки Фердинанд, за да стане, да получи благословията на руския император. Ще видиш как Борис III, втория Сакско-Бургоцки, отива вечерта у Стамболийски в вилата му в Пазарджишко и на другия ден го свалят, правят преврат. Ще видиш Сакско-Бургоцки III, който е Симеон II, който беше вечерта заедно с Иван Костов на срещата на Европейската народна партия, аплодира и успехите, за които говориха другите министър-председатели от Европа, и на другия ден прочете онази знаменита реч на Поляната, с която обеща 800 дни, които никога не се състояха. Да, за съжаление помним историята. Тоест, аналогиите са много ясни. Например, атентата в Черквата Света Неделя е извършен изцяло под диктата на Коминтерна с съветски офицер, високопоставен офицер от военното разузнаване, който е ръководил операцията. След това ще видиш същото да се случва с партизанското движение в България. След това ще видиш да се случва същото и по времето на драматичните събития в края на 80-те години. Тоест, всичко това е добре да се знае в историята. Някога руски император организира преврат срещу Александър Батенберг, което, впрочем, сближава прадядо ми, на когото ще го покажеш на снимката. Да, между другото, нека пуснем, Стамболов, колеги, снимките. С Стамболов и с Димитър Петков. Да, нека, това са снимки, това които е, са... Това е баща ми. Да, нека кажем, това е баща ви. В випускник от военното училище. Това е снимката му от каталога на 63-ти випуск на военното училище. Нека видим следващите. Това е майка ми на венчавката и в Света София за баща ми. Майка ми е фармацевт. Да, нека ви, колеги, следващите снимки. А това е прадядо ми, за който стана дума. Тази снимка е правена по времето, когато България... Като английски писател. Моля? Като английски писател изглежда. Ами не знам, така се е докарал, но тази снимка висеше в Долна Оряховица на село, откъдето е рода ми. Това е Велико Търновско, висеше на стената на къщата, която беше 150 годишна, когато аз бях дете. И на малкия му пръст има един пръстен. Да, на лявата му ръка. Вижда се, предполагам. На лявата ръка, да. Да, този пръстен сега е у мен. Той има трагичната съдба, защото той го прави с един сапфир и два брилянта, които отразяват сапфира Стамболов, най-възрастния приятел, и Димитър Петков и прадядо ми. Когато съсичат Стамболов и му отсичат китките, пръстена се загубва някъде по трасето. Когато убива Димитър Петков и го закарва в моргата, пръстена също изчезва. Когато убиват дядо ми, баба ми отива да прибере тялото му, което не го дават, и във влака влиза в купето и в първа класа, която тя се вози, влиза човек и вижда на ръката му пръстена на дядо ми,
веришката на часовника му да виси от жилетката и бастуна му. Той е накуцвал, защото е бил ранен, паднал е с самолета, се бил авиатор и са го свалили и имал дефект на крака от тогава. Има два ордена за храброст, впрочем, от войните. А баба ми се обажда на генерал Вълков и казва, ако не ми донесеш до 24 часа пръстена, ще кажа кой е човека, който уби Асен. Така се казва дядо ми. Да. На другия ден пристига един стражар, както казваше баба ми, това е полицая, който носи увиди във вестника часовника, във вестник увиди часовника и пръстена и отделно бастуна на дядо ми. Така този пръстен стигна до мен. Когато баща ми почина, то остана в моите ръце. Не го нося сега, но... Да, но... Но това е тази снимка. Аз се разказвам историята в книгата. Да. Защото дядо ми, прадядо ми Хаджи Йордан, преживява много тежко загубата на Стамболов и на Димитър Петков. И двамата, Димитър Петков, който става по-късно министър-председател, бил е кмет на София също, и двамата не крият съмненията си, че Фердинанд стои зад под кокоросването на ВМРО да съсече Стамболов. Да. Ето сега ВМРО е във властта. Да. За сега може много да си говорим, но... Но нека да хората да обърна внимание на тази книга. Тя ще им помогне да... Тя е един вид изповед. Хубаво е да човек да намери смелост, да се погледне в огледалото и да каже, ами това е и моя живот. Да, а защо? Всъщност се отказахте от политиката. И се отказа, вече си говорим на ти. Защото има нещо много просто. Пенсионирах се. Но това пък ми даде време да напиша книга, да измисля и да напиша книгата. Много време ми отне изследването на всички факти, които почти няма грешка в дати, има само една грешка. Сбъркал съм улицата на лобното място на дядо ми в Пловдив. Но в следващото издание. Така е. В следващото издание ще поправим и тази грешка. Да, и преди да приключим разговора, защото е хубаво миналото то е описано, то е, надявам се, осмисли начина, по който възприемаме настоящето, но, например, малко са хората с опит, с мъдрост, които в момента са в управлението на България. Защо така? Цялото това поколение, което е преживяло комунизма, след комунизма, то вече го няма в управлението. Това е въпрос на провали ли се това поколение или просто другите бяха по-напористи и хитри? Част от това поколение се провали. Много хора не можаха да се нагодят към свободния живот, към свободния пазар, към свободно търсене на работна ръка. Моите връстници, мои съученици почти не оцеляха. Единствен Гошо Пирински оцеля. От всичките ми съученици, представи си какво значи това. Да. Това е цял един випуск. Общо взето, напористите хора, за които говориш, те се появиха... Този разгул в политиката се появи при Сакскобургготски. Изведнъж нахлуха в политиката едни хора, които нямаха нищо общо с политиката. Спомням си първия ден на парламента, когато се откри Народното събрание с НДСВ вътре. Момичетата или жените бяха облечени като за вечерно парти. Беха издокарани, а това не е стила на политиката. Не да блестиш с скъпи туалети. Но да уважаваш институцията. Да уважаваш институцията и то не по този начин, както да отидеш на бар, примерно, вечерта или в някакъв клуб. Така че този разгул продължи. Гледайте генетиката на това, което е днес. Тя се роди при Сакскобургготски. Бойко Борисов се роди при Сакскобургготски. Да, първо Юпита, след това бивши мутри и така нататък. Така, нещата са... Отгоре на всичко, корупцията при Сакскобургготски се развилня страхотно. Нека да си спомни продажбата на БТК. Да, куфърчетата, които... Да, нека да си спомним и други. Аз ги описвам тези неща вътре в книгата, защото някои от тези хора, които бяха министри в правителството, са необяснимо богати. Тоест, необясним, като казвам, вероятно бих използвал и думата съмнително. Така е. И все пак, оптимист ли си за бъдещето на България? Категоричен съм. България трябва
да възстане разумно срещу това, което е всекидневието ни. Защото това е изтощена система. Трябва да възстане разумно срещу тази система с конкретни предложения. Какво трябва да се направи стъпка по стъпка? Ако искат пример, посочил съм го в книгата си. Не казвам, че съм измислил нещо, защото не е кой знае колко оригинално, но така действа всичко в Европа по този начин, включително и структурите на Европейския съюз. Затова трябва да възстанем, като казвам, разумно с разума си, с интереса си, защото ние сме индивиди. Естествено. И всеки има интерес да живее в по-свободна среда, в по-охолна среда от сегашната, задължително. И сигурна. И по-сигурна. Охолството идва със сигурността, а не да бъде охолство само на неколцина, които гледам от време на време отпадат от първата линия, както се случва сега с някои хора. Не трябва да има олигарси в България. Защото олигархията на гръцки значи управление на мнозинството. Да. Искаме управление на мнозинството. Така е. И аз също се надявам, че тези думи и нещата, които си описал и в книгата, ще послужат на хората да мислят в тази посока и да се знае, че има и такъв опит, който можем да прочетем, да споделим, да обсъдим, ако не сме включително съгласни. И това е богатството, но да го правим по цивилизован, културен начин и да се стремим към по-светлото. Вижте колко по-любезни станаха хората в магазините, които работят в магазините, в заведенията, в банките. Колко по-любезни станаха. Няма онази грубост на гишето. Да се надяваме, че тя ще се запази и след пост-ковид обстановката. Много благодаря за този разговор. И на мен беше приятно. Много интересно и приятно. И се надявам, че нашите зрители ще продължат разговора, четейки вашата книга. Така че, благодаря. Останете след рекламите. Продължаваме с втората ни тема, която е София на живо, рубриката, която е във Facebook. Ще говорим за един интернет сайт на Столична община.